Влади Божилов. Аз съм доктор по астрономия и астрофизика, доцент към катедра астрономия на Физическия факултет на Софийския университет и част от екипа като научен консултант на проекта Please Ask. Моята роля е да помогна за това да направим една наистина уникална постановка, научен театър, спектакъл, който е посветен на темата астробиология. Това е науката, която изследва възникването, развитието и разпространението на живота в цялата Вселена. Открих, че контакта ми с специалисти по драматургия, театрално изкуство, актьори обогатява страшно много моите възможности да бъда не само по-добър комуникатор на науката, но и по-добър учен. Като учен, това, което виждам е, че е изключително важно науката да стига до обществото. Голяма част от науката не само в България, и в целия свят се финансира с публични средства. Това означава, че гражданите трябва да имат достъп до резултатите от научното познание. Тези резултати обаче често звучат твърде сложно и са неразбираеми. Много е важно един учен да разкаже на разбираем език от деца, от детска публика, през училищна, до публика от възрастни и семейна публика за своята работа. По този начин ще се възпита следващото поколение учени. От друга страна, връзката на актьорите с учените също мисля, че е много ползотворна, тъй като на лятното училище в Боровец, организирано в рамките на проекта Please Ask, имах възможността да чуя въпроси и виждам, че специалистите от театралната сфера имат огромен интерес към науката, но просто не е имало кого да попитат. Така че според мен процесът е двустранен и всички ставаме по-добри заедно, а резултата е по-добро разбиране за науката, за обществото. Така стигаме до обществото на знанието. Искам да кажа, че най-важното в науката, а предполагам и в изкуството, и в живота, е човек да следва мечтите си и да работи това, което наистина го вдъхновява. Да съчетавайки наука с театър, ученият разбира по-добре това, което прави като учен, защото ако не можеш да обясниш нещо просто, най-вероятно не го разбираш достатъчно добре. А най-трудните въпроси задават децата. Така че бих окуражил всеки да мечтае, да търси и да не спира отново като дете да се пита защо е така. Отговорът чака да бъде намерен.